За любовта, която лекува, за мъжа и жената, за пете кръга на любовта или нейните тайни. Всички тези теми ще откриете в книгата на Берт Хелингер Медитации. Берт Хелингер споделя, че всички водени от него медитации имат непосредствено място в живота. И така, както са изложени в тази книга, те са били проведени от него по конкретен повод, в рамките на курсове или доклади пред по-голяма публика. А чрез тях можем да израстваме вътрешно и да изпитваме едновременно любов и лечебно въздействие вътре в себе си и в обкръжението си. За това и ни съветва да се оставим на целебните изненади, които ще открием тук и на едно ново дълбоко щастие. Берт Хелингер е автор на над 80 книги, преведени на 30 езика, които го разкриват като своеобразен философ и учител мадрец обръщащ се направо към душата, докосвайки нейните дълбини. Каквато е книгата му «Медитации. Един път за богат и пълноценен живот», който да направи нас и другите щастливи.